подготвен. Значи може да направиш едно предаване, така една рубрика ти е. Часът на общинските съветници. Да. Часът на общинските съветници, който иска от общинските. И ще се върти не само без това, я съм сега. Здравейте, това са темите на Видин Вест. С мен Калин Иванов. Приеха бюджетът на община Видин за 2020 година. Не мина и без дебати, и без ожесточени спорове, а за какво бяха те и какво всъщност се случи и какво следва след приемането на този бюджет. Ще опитаме да изкоментираме с общинския съветник от БСП. Юли Петров, здравей и добре дошъл в нашата студия. Здравейте, добре заварили. Добре. 40 и над 42 милиона. Вие категорично бяхте против, дори напуснахте залата. Защо? Против сме, защото този бюджет за нас, както казаха и колегите, в началото беше амбициозен, след това стана възможен, а за нас е невъзможен. Невъзможен до там, доколкото няма да покрие необходимостта, нуждите, които има една община да покрие. Значи най-вече говоря за спортните дейности. И за други дейности, които ще се спра малко по-нататък. Има различни пера, които според нас няма да могат да се покрият с част от този бюджет. Да започнем, да речем, с обещаните делегирани бюджети не бяха заложени в този общински бюджет за 2020, а това беше предизборна кампания, освен на нашата група от Българска социалистическа партия, да има всеки кмет населено място, да има делегиран бюджет, с който да разполага и най-постоянно да се моли, да мрънка и да звъни, да спада в конфронтации с кмета на общината, защото не му дава пари. Това беше едно от обещанията, не беше заложено в този бюджет. В следващия момент имаше една практика, която 8 години горе-долу работеше при предишното ръководство и по-предишното. Имаше местни самоинициативи. Тоест, кметовете на населени места получаваха по ни 2000 лева, с които правяха разни инициативи. Който каквото реши, да облагороди селци и така нататък. Мога да дам пример веднага с село Новоселци и чести прай на кмета на селото, госпожа Цеца Велкова, която направи една ограда, облагороди около кметството. И видяхме, че има полза от тях и те разчитат. Дори някои изпаднаха, как да кажа, в задлъжняло с 100-200 лева към някой изпълнител, който е, да речем, поред нещо трябва да се изработи за тези 2000 лева. Но излезнало, да речем, 2100 лева, доставчика или този, който е изработил определеното нещо, което искам да речем за детска площадка, тези 100 лева, въпрос на кмета разчита, че и в този мандат ще има тази практика, ще продължи с местни инициативи. Ама няма. Обаче няма и се оказва, че кмета Хикс изкарал от джоба си и дотирал 100-200 лева и за съжаление научава, че повече такива няма да има. Днес попитах доктор Ценко, кмета на община Видин. Той, аз нищо не разбрах от отговора му. Така, другият момент, който е конфликтната точка за Видин и голям конфликт е кучкарник. Тоест, борбата с бездомните кучета. Нещо, което сме показвали през годините, да. Вие сте показвали и аз така съжалявам, че не можах да дам пример в практиката, която е порочна и убеден съм, че продължава в момента в Видинския кучкарник, което вие заснехте репортаж как се взимаха от едно място и се изхвърляха на друго. И тогава всички, т.е. никой не взе мерки. Отричаха, ама аз вярвам на очите си, както се казва. Но така, там бюджета до миналата година беше 50 000 лева. Този бюджет покриваше само заплати, осигуровки и оставаха едни около 800 лева за консумативи. Говорим за цяла година. Те не стигат за нищо. Сега е заложено 76 000
и 200, да речем. И някои от общинска администрация се опитват да вмени и да ни убеди нас, общинските, част от общинските съветници, че това е добра сума 76 000, то се надрасна. Да, да, ама ние не сме от клуба на наивниците, защото знаме, че от 1 януари тази година работната заплата увеличава минималната работна заплата и това автоматично тези 20 и няколко хиляди компенсира тази разлика. Тоест, нищо. Относно спорта. Днес също се дебатираше това нещо. Аз чинувам в комисията. Да. За... Какво се случва там? Аз, доколкото успях днес да говоря с председателката на тази комисия. Госпожа Милкова, да. Госпожа Милкова, тя каза, че тази година парите ще се разпределят по същата методика, която и до сега. Ние сме показвали как, надявам се, да са се научили спортните клубове да се отчитат, крайна сметка. Да, бе, ама как ще продължи тази методика, като... Значи, парите са по-малко. Ние виртуални пари ли ще разпределяме? Как ще се случи? Доскоро са били 300 000 лева годишно. И пак не стигаха. Не стигаха и пак, чрез спонсори и така нататък. Сега, аз разбирам тревогата на... До някъде съм съгласен с кмета, ако трябва да бъда откровен. Защото там се харчиха безразборно пари. Так. Виждал съм отчети, три заплати и това е. На някои, примерно за 20-30 000 лева. Друго нищо. Това е отчет. Представете го, защото го приема. Дали сме ви 30, представете и разходи за 30, готово, всичко окей, да. Кметът е прав до някъде, защото иска да сложи край на тази практика. Съгласен съм, обаче, за съжаление, не измислим, не запази сумата, дори не я надгради, нека да сложи контрол на разходването, обаче сумата да е 300-350 и да мотивира, наистина той е прав и за това, че това са частни на ЕПО-то. Практиката, която... Става се повече. Става се повече. Всеки се научи, че може нещо да чопли от общината. Сега, вие много добре знаете, че аз имам неправителствена организация, аз обичам Видин. Тя е от 2010 година. 2010 година не е пълто. Аз също мога да отида да си измисля някакъв спорт, стрелба с прашка. Ми да? Може. Измислям си стрелба с прашка, не е пълто. Аз съм си абсолютно законно не е пълто, легитимно. Отговарям на условията на общината. Тя ми заявявам, кмета, искам да ми дадеш на мен 20 000 лева, защото ще обучавам хора за стрелба с прашка. И той по закон е длъжен да уважи това мое искане. Та сега малко ще се отсеят нещата. Първо да бъдат мотивирани да си търсят и спонсори, но не сме съгласни с сумата. Методиката е окей. Но сумата беше 63 000 лева. В комисията сега ще ви обясня. В комисията, която членувам, взехме решение, ако може по някакъв начин да са поне двойно от тази, което са приели, или примерно 63, искахме 63, спряхме се да е 60. Сега сумата за спорта не е 63 000 лева, а е 123 000 лева. Тези пари, ние излезахме комисията с едно становище, днес беше изчетено на съдебното заседание, беше прието, ще дойдат от перо външни разходи, външни услуги. От там ще се отклонят и ще... Да, за външни услуги 6 милиона, да речем, условно да. Се изразявам 6 милиона, ще взема тези 60 хиляди лева и ще бъдат сложени към спорта. Да бе, ама с 123 хиляди лева пак нищо не правим. Толкова, доколкото си спомням, толкова беше субсидията на БДИН. Минус 7. 120 минус 7 ще получите колко беше. Да. Толкова беше субсидията и на стига. Са, БДИН. БДИН там... Нещата са сериозни, доколкото... Те сериозни са много тегави и аз, за съжаление, не виждам така... Не виждам светло бъдеще. Там управителен съвет на практика не съществува. На теория си го има, но на практика не съществува. Господин Геннадий Велков сподели в предното издание на предаването, че в момента Домакиня се разпорежда с... Точно така. Той е едно пълномощно председател на управителен съвет и... Аз такова нещо не съм виждал. Вие сте виждал, но той е домакин и член на управителен съвет. Пламен се казва, не му знам името, в фамилията. Та въпросният Пламен е домакин на заплата към общината и е в управителен съвет на БДИН. Той за това прави това цялото упражнение. Затова представлява пълномощното е член на управителен съвет. А не е като домакин си, който хвана домакин. Домакин е едно пълномощно и прави нещо. За съжаление, и наистина аз гледах участието на уважавания от мен колега Людмил Димитров, дебата му с
председател на Общинския съвет. Председателят е прав, че терена е в много крайно състояние. И тук възниква въпроса, тези 115 000 лева къде са отишли? Сега. За гориво и за транспортни разходи там. Така, аз поддържам контакт, момчета футболисти, така срещал съм се с тях, фенове на Бдин, и ми казва, че още 2019 април месец са свършили парите. Те са дадени, да речем, януари-февруари и още края на април тоталщата пари няма. Е, не е ли нормално общината, като вие ако давате, ако ми дадете някакви пари, няма ли да искате да знаете къде са тия пари и какво се случва с тях? Да, бе, аз знам, обаче по документи аз ви питам, господине, аз съм ви дал 10 лева, може ли да ми дадете отчет къде си? И вие ми давате 3 лева бензин, 5 лева кутия цигари и 6 лева 4 пакета фъстъци. Аз го приемам за разход и така. Сега друг е проблема, че никой не приема на сериозно това. Сега общината не е разследващ орган. Това са частни неправителствени организации. Сега ние разчитаме на малко морал и отговорност от техна страна. Но практиката наложена да се регистрираме в общината като спортен клуб и да си щавиме ние нещо за някъде, не им харесва. На мен не ми харесва пък сумата. Нали, пак се връщаме на бюджет. Съгласен съм по този начин да се следа, да се засили контрола. Другото, което предложихме, предполагам, че кмета ще приложи тази, ще приеме това наше предложение, със заявяване предварително. Тоест, Дин имат участие, имат турнир май, юни, юли, дати, имат футболни срещи и казват, господин кмета, на 3 юни имаме футболна среща с те си с покрайна трябва да играят, вече не знам, но еди къде си, това ще ни струва, за съжаление, за така. За съжаление, да. Това ще ни струва на нас 800 лева. Заповядайте 800 лева. И да, така. Т.е. ще бъдат давати на траншове. Окей. Но са 123 000 лева за целия спорт във вида са 300-350 000. Така че, според мен, много хубаво ще финишират, за съжаление. Сега доктора се ангажира, че търси спонсори, ще ги мотивира и така нататък. Не знам как ще стане. Кой е този мастит, инвеститор и спонсор във Видин, който ще поеме, да речем, баскетбола или Бдин Видин? След 3 години Бдин става на 100 години. Жалко е, ако прекрати по този. Сега ние като комисия се събираме често с председателя на комисията госпожа Наталия Милкова и с колегите. Не спираме да умуваме как да спасим Бдин. Според мен там трябва генерална промяна. Няма ли възможност този на футболния клуб да стане общински и по този начин нещо да се случи? Не, няма възможност, защото тази врътка в футболния клуб Дин от общински да стане неправителствена организация беше измислен при едно друго, друго управление на града. И то си беше така, това си беше стратегия. Правяме на НЕП, освояваме ни средства. Да. Тоест, някой си е заложил да си прибира ни пари и да така да си ги прави, да си ги харчи как на него му удобно. Тук липсва контрол от страна на общината. Наистина липсва контрол. Но приемат разходите там, фактури, касови бележки, не знам точно как се отчитат. С някакви декларации, предполагам. Го приемат за чиста монета и то си отговаря. 115, 115. Благодаря за участието. Приятен ден. Да, но се промени тази практика. Добре. Другото нещо, което чух по време на заседанието днес е, че не сте съгласни с редица пера в общинския бюджет, който е заложен в момента, който всъщност днес беше прият като културния календар, като парите за мероприятия разни, както казахте, за местни инициативи, че липсват за фонд здраве нещо съвсем важно. Така, фонд здраве, аз казах и на председателя, че прави някакви апаратни хватки, той ми каза, че не е апаратчик, ама той ги прави тези апаратни хватки, такива партийни, типично за председател на общински съвет, така налево, надесно се, нещо се опитва и днес бяхте свидетел вие на това нещо. Да, аз нещо друго не разбирам. На предното заседание се взе, на извънредната сесия, се взе решение да се сформира една комисия, която тя да... сформирам. Така, какво прави тази комисия сега? Тази комисия се сформира и направи наредба. Тази наредба трябваше да бъде приета.
Ние тази наредба трябваше, не беше юридически задържана. Тогава колегата Цецко Иванов, добър юрист, и нашия колега, заместник-председател на общинския съвет от БСП, господин Борислав Василев, бързо се отвориха, че някои неща няма как да се случат. Mm-hmm. Тоест, ние общината нямаме право директно законово основание как да датираме заплатите. Те измислиха форма, направихме, ние им дадохме готови, на комисията им дадохме готови наредби от други градове, които тази практика показва, че е окей, наредбата. И те от двете направиха една, но за съжаление... Сега пари няма. Не са отделени. Ми не са отделени, не са в бюджета. Не са в бюджета. Да. Откъде ще дойдат тогава? Ами не знам. Трябва да питате господин кмета и господин председател на общински съвет, те ги взимат тия крайни решения. Не знам откъде ще дойдат. От бюджета откъде да дойдат? Не са заложени. Те казват окей, добре, обаче не го залагаме. Това е също като в квартал Нов път да обърнем внимание на... Да. На... Там аз ви гледах оня ден. Наистина живущите казват, ние искаме канализация, ние искаме това, на тях им се обещават общината. Да, но те явно ги лъжат, защото не е заложено в бюджета. Как ти можеш да правиш нещо, някакви ремонтни дейности, без да си го заложа в капиталови разходи въобще в бюджета? Това е малко като татко ще ми купи колело, ама друг път. Исках, ама няма. Да, аз имах желание да гласувах, ма... Нямах как да. Добре. Там наистина нещата, хората казват, ние искаме да живеем законно и да си плащаме данъците. Само че никой от властта не им обръща вниманието години наред. Аз съм за това нещо. Нашата група приветства това цялото упражнение. Те наистина искат. Много хора живеят вече години наред в Кьолн, в Кобленц, да. Германия. Хората виждат там, те се интегрираха. И те се интегрираха горе-долу. Аз, повечето, които са в чужбина, те са на моите години. Ние сме излизали заедно по града като деца, аз ги познавам. Тези хора вече са на 40-45 години и виждат, вече могат да направят съпоставка и са изключително грамотни. Те искат да наложат тази практика и начин на живота и в квартал Нов път. Хората искат да си плащат. Те нямат водомер. А защо нямат водомер? Защото къщата му е незаконна. Той няма партида за ток. Защо няма партида за ток? Защото къщата му е незаконна. Те имат някаква канализация, която обаче господин Георги Владов преди известно време ни беше на гости и каза, ми то на нас общината не ни е издала тая канализация, ние не отговаряме за това. Ага, ние почваме сега, една жена казала и така, значи Георги Владов много така, много, той доста практика е натрупал като началник на ВИК-то и той много така умело обича да хвърли топката при друг. Значи аз имам желание да го направя, ама ако може общината да ми даде какво си. Ако отида да питах мен, той ще каже, да бе, правя го обаче, пък Гошо Владов не ми е дал нещо. И това време се една. Топката се прехвърля от институция на институция, в крайна сметка нищо. И крайен резултат какъв е? Нула. След 3 месеца и пол, след 3 години и 9 месеца започваме, започваме. Новите избори идват, значи само ме изберете и всичко ще бъде окей. Това хората се наслушаха. Аз с такива обещания бях, завърших основното си образование, с такива обещания вече са в общински съвети. Значи, вече колко години това, 30 години слушаме едно и също, то просто не се променя. Там трябва генерално премия. Сега доктор не се заявява, че ще намери средства, ще намери начин, той се двуми сега, дали първо да изчисти тръбите, след време пак ще се запушат, канализацията говоря, капаците да намеря кой да сложи, да се чугуним, защото са метални братите роми ще ги откраднат. Според мен доста дълъг процес ще бъде това. Добре. Той на практика е неосъществим този процес. В повечето случаи винаги общинска администрация... Трябва да има воля според мен. Алабалистика. Всеки кмет трябва да си добре намерен, обаче не знам кой му слага ръчната спирачката, че точно сега не е момента да се прави. Предполагам, че групата, предполагам, че в общински съвет винаги има група по интерес, тя вече се обозначава коя. Има ли? Има, разбира се, че има. Това, което аз наблюдавам... Да говоря още преди два месеца. Да, спомням си. А това, което забелязах днес е, че примерно групата на ГЕРБ гласува на два лагера. Едните гласуват по един начин, другите гласуват с СДС. Какво? Едните са... Никой не си признава, че са разделени, но... Вижте, това са технопартийни неща, но моето наблюдение е, че те вътре наистина са на два лагера. Едните са коалиционни партньори на СДС, другите са от ГЕРБ, ама са си тех ГЕРБ.
Не мога да разбера, казва се, притекът е много сложен. Не е моя работа да го коментирам това. Това се видя днес и на... Тъй като... Това не се къса се се вижда. Господин Ценков и господин Пасков казаха, че те няма да подкрепят този бюджет. Mm-hmm. Те си имат своите виждане. Докато ГЕРБ от другата страна, т.е. с СДС си го гласуваха, нямаше проблем. Не си гласуваме по инерция, разбира се, да не обидиме коалиционните партньори. Защото те са много толкова обидни, особено господин председателя, много толкова обиден. Кмета каза днес пред нашата камера и зрителите видяха преди малко, че иска да спре порочните практики в общината и теча на обществени пари. Mm-hmm. Ще се случи ли според вас? Не, добре. Не. Защо? Защото днес аз казах на кмета, заявих му направо, имал съм разговори с него по този, така леко съм му намеквал, където изтичат. Те наистина са малки, но има много общински предприятия, където има течове. Той каза да не се тревожи, това беше отдавна. Не се тревожи, аз ще взема мерки. Виждам, че мерки не се взеха. Аз затова се наложи да го изговоря днес. Днес не да го допуснахме преди малко. Да. Затова да обяснете какво се случва с него. Сега. Ще се повторя това, което казах и в залата на общински съвет, което подсказах на кмета точно какъв ма проблема на него. Депото има няколко машини. Едната е булдозер. Този булдозер трябва да заравнява големите купчини с отпадъците, които са, те са най-задната част на депото, една ограда, която трябва да задържа хвърчащи пликчета и така нататък, която е полуразрушена, дори когато има силен вятър. Дори да минете по главния път, вече там има двойна ограда. Едната, която е самите отпадъци, които са, и другата, която е на самия целия обект. Тази външната ограда на обекта, която е, тя пътя Видин Ботево Симеоново, но там, да, знаете ми, да. Там са стигнали вече на полиетиленовите пликчета. Значи, не се взимат мерки. Там има едно лице, което се води за управител на това общинско предприятие. Еми, той е, аз съм офен в кавички, казва се Марин Маринов, който е управител и на друго общинско предприятие. Да, това е господина, точно така. Това е господина с томболата за гробните места. Той изпълнява две длъжности в момента. Не знам кое налага той да ги изпълнява тези две длъжности. Едната е управител на общинско предприятие Обреден дом и другата е на депото. Този господин е управител на тези две общински предприятия. Аз съм говорил, ще дойде време, ще говоря и за Обредния дом, най-вече за гробищния парк. Аз при вас говорих веднъж, но имам още неща, които ще ги изговоря, но след време. Сега се върнем на депото. Едната машина е булдозера. Този булдозер не функционира правилно. Тоест, да не кажа, че си стои на едно и същото място. Защото има теч на хидравликата. А това е голяма машина, тежка, която без хидравлика може си имаш и паметник на глупостта, който стои там и ти го гледаш умно и той теб. На купче на желязо. Следващия момент, другата машина, която влиза в действие след булдозера, това е така наречената тана. Тази тана, това е една много огромна машина. Нейните колела, да кажем, са с едни шипове. Виждали сте ги някъде. Да, ни големи железни, т.е. тя не може да затъва. След булдозера, след като мина да заравни, тя минава, оттъпква, т.е. заравя и трябва, нали, земната маса отгоре, т.е. нали, тези слоеве там се случат, зариването на буклуците. Въпросната тана започна резко да консумира много антифриз. А тя консумира антифриз, защото някой неграмотник е пригрял тази машина и тя на практика изхвърля антифриза. Аз като шофьор с практика 25 години, според мен или ми скривана глава на двигателя, или ми изгоряла гарнитура. И тя, машината работи понякога, да, понякога не, тя го гори този антифриз. Тоест, какво искам да кажа? Тя гори антифриза, ние си наливаме антифриз. Тя гори антифриза, ние си наливаме антифриз. Това са разходи на общината. Пак управителът на общинското предприятие не си гледа работата. Следващ момент. Там влизат две фадрони, които да извършат работата на булдозера,
и частично на тази тана, на по-голямата машина. Тези две фадроми не са за това нещо. Те са изпочупени, чисто нови машини говорим. Калници счупени, гуми нарязани от стъкла, от бутилки и така нататък. Безобразно състояние. Скоро време те ще финишират. Но това е обществена тайна в депото. Под опеката на господин Марин Маринов. Който е... Това не се ли знае от общината? Ми не знам дали се знае. Днес това го разказах на кмета. Той така подига очилата, аз доколкото го познавам, че не е запознат. И остана приятно или неприятно изненадан. Но това е реалността там. Другият момент, който ме тревожи, аз го питах и него. Там има едно лице, което по стечение на обстоятелствата е съпруг на главната счетоводителка на община Видин. Той е шофьор. Тоест той кара служебен бус, който взима работниците и ги кара. Осигуряваме се транспорт, безплатен от общината, защото е извън града. Mm-hmm. Той ги взима смените, едната оставя, другата взима. Та това момче не знам кой му делегирал такива права, като дойде цистерната да зарежда с гориво, в случая нафта, той е човека, който приема нафтата и я зачислява на булдоза, на тана, на фадроми, включително и на неговия бус. Много странно. Той е един шофьор, обикновен. Може общината да му е делегирала такива? Не, няма как общината му делегира. И пак опираме до кого? Управител на общинско предприятие, господин Марин Маринов. Да. Но съжалявам, че не е тук в момента да отговорим, но ще го поканим. Той сигурно, по всяко време, е много ангажиран с двете общински предприятия и няма да дойде. Така, понеже общината не е разследващ орган, но аз обичам да, като говоря така, да се подковавам с доказателства. Много странно, че въпросният шофьор, съпругът на главната счетоводителка на община Видин, използва буса като заличен автомобил. Смисъл. Отива, остава смяната сутринта, условно се изразявам, не знам с какво работно време, за да кажем в 8 часа. И след това той би трябвало да прави нещо там. Или ако, примерно, управителът на общинското предприятие, господин Марин Маринов, му е разпоредил да отиде да закупи нещо, което се нуждава от общината, да го донесе, да отиде и пак да се върне. Та въпросният шофьор на буса и по стечение на обстоятелствата съпруг на главната счетоводителка на община Видин, той с този бус си бръмчи цял ден из града по лични дела. И така случайно реших да документирам това нещо. Тези снимки, които ни предоставихте? Да, аз сега това за първ път виждат бял ден, както се казва. Имам честа да ви ги предоставя първо на вас. Къде можете да погледнем там в монитора? Това, така, къде? Това е въпросният бус. Mm-hmm. Пътнически, с номер 4512 или 4215, не мога да видя точно по памет. 4015. Да. Това е бусът, който се управлява от шофьорчето, който разпределя горивото. Къде е? Така, това шофьорче, това е, той има брат. Брат му има цех за алюминиева дограма. И той през работно време, както се вижда на снимките, да, виждам го и аз, mm-hmm, решил, че може да бъде с нещо полезен на брат си в бизнеса. Ще дойде време, когато ще докаже точно с какво е полезен, е бил месеци наред и дни наред. Тоест там го виждаме пред цеха. Това е цеха, той се чете, много хубаво се вижда. Тоест, какво прави този бус служебен на община Видин при брата на шофьорчето, който пък е съпруг на главната счетоводителка на община Видин? Много ми е интересно. И тук е добре да кажа, че въпросният бус има GPS. И аз попитах господин кмета, кой контролира този GPS. Ние сме го сложили там, като да, една декларация. Имаме GPS и следиме, както в момента се казва, ама той има камери там и следиме. В депото. И кой следи? Ама кой следи? Нямам представа кой следи. Имаме камери, имаме GPS, но никой не знае този бус в един момент. Ако има наистина човек, аз ако съм натоварен с тази задача, аз имам GPS и гледам и знам този човек трябва да отиде
адресите да вземе въпросните служители и да ги закара на депото. А ако има някаква работа, аз го виждам GPS, че се връща еди къде си, звъна на управителя на депото господин Марин Маринов и го питам, този бус, господине, защо е там? И той ще ми каже, той е спратен служебно да закупи нещо или да вземе нещо от общината и ще се върне отново. И аз логично да стоя на даден монитор или дадената програма и да проследя по GPS-а този бус къде се движи. Никой не упражнява такъв контрол. Това е GPS-а на буса. Сега, поне потвърдена информация, но аз ще намеря начин да си потвърдя за себе, ти ме познаваш добре. Така, въпросното шофьорче, като дойде цистерната, на седмица там се зарежда около 5-600 литра, да речем, на седмица, слага около 100 литра в буса, или там колко му е допустимостта на резервуара, казвам примерно 100, зарежда другите там, булдозър, фадроми, нали, необходимата техника, той се занимава с това. Получил, приел, никой не знае кой е приел, кого, на кого е заявил. Няма ли отчет какви горива се... Аз с това казах, поне потвърдена информация се практикува така, но аз си я докажа сам себе си. Но, най-интересното... Шофьорчето взима тези 100 литра, слага ги в буса, не знам какво прави с тях, но отива и зарежда на бензиностанция въпросния бус и носи касови бележки да му бъдат осребрени в общината. Как ти звучи това на теб? Като злоупотреба. Така. И това ще го докажем. Това е за GPS. За въпросните камери. Как се краде нафта там? Има ли записи? Не, записи няма. Защото те са там служители. Има и няколко за пенсионери и кмета заяви, че ще отстранява пенсионери. Защо не ги маха, не знам. Въпросният булдозър, условно се изразявам, работи на място и те са на моточасове. И харчи около 10 литра на час. Нали? Това са примерни неща. Да, бе, обаче той ако работи и бута, там ще отиде 20-25 литра на 100. Кой искам да ти кажа? Този работи булдозър на место за един час и е изхарчил 10 литра. Но ние го пишем, че той е работил, наистина е бутал. И 15 литра, хоп, честито, подарък за някого. Звучи. Сега, да, звучи. Засичането, той е много тук, много оплетен наратно, обаче човек, когато има желание, може да разбере бълщата. Засичането с моточасовете, с уреда, който показва, отговаря. Той е работил. Да, е, но там крадците леко са пропуснали, че има един софтуер, който аз от скоро време ще искам да присъствам на такава проверка. Ще извикаме хората, инсталирали този софтуер. И там той показва колко е работил на място и колко се е движил, обаче реално. Защото сега на булдозера моточасовете си му излизат. Нали разбираш? Mm-hmm. А така. Обаче компютър ще покаже от тия мото, от 1000 моточаса, т.е. работил 10, от 1000 работил 350 на място, 650 е бутал. И да видим ние колко гориво е зареден и колко е харчил и така нататък, и така ще достигнем до истината. Ще може ли това да се случи? Да, разбира се, аз не спя, докато няма да спя, докато не се случи. И ще се случи. Ето тук, казах аз на господин кмета, да вземем мерки в източеното. Да, някой ще каже, това са древни неща, това са порочни практики. Които бяха на времето и с параджиите в детските градини. Тогава доктор Ценков беше заместник кмет, когато ги изпонолови тук таме. Всичко си остана добри пожелания. Другото, което кмета днес каза, това е за някакви тонове шума, която се буквално цитирам, която се е извозвала. Да. Това също е някаква порочна практика, която... Сега ще ти кажа и тук какво се случва. Пак Юли Петров си имаше най-лоша, но Юли Петров е така достатъчно мотивиран да разбере цялата въртка. Защо има... Това е невъзможно. Как тонове шума? Аз не... Сега ще ти кажа как става. Въпросната фирма трябва да извози шумата. Тия курсове на нея се описват. Тя отива, забележи къде? На кантар. В депото, което е под опеката на господин Марин Маринов. Там на кантара се замерва тези неща. Така ли? Да, така. Община Видин си има свое звено, което
събира шумата и ги слага на купчини и да си ги прибере. Фирмата много бързо иска да ги прибере и на едно място под надлеза решава, че там много бързо могат, има хора, служители, много бързи и ловки, които покрай шумата хвърлят пясък, камъни, каквото им падне и ги зариват така с шума. Тоест, като мина камион около теб, ти зикаш, ей, колко много шума. Да, да, има тази шума, камуфлаж. И отива на кантара и той се показва реални килограми. Тоест, килограми, които аз искам да ми бъдат платено като такава фирма. Аз мога да имам реално един тон шума, но аз отивам, кантара ме им показва 3 тона и половина. Защото аз съм взел мерки как да си увелича. Въпросните, то за това доктора казва, че има фактура за 480 хиляди. Той Геннадий Велков казва това нещо. 480 хиляди за шума. Да, не, ама те... Най-бедният район на Европа. Така, но... Ето тук е врътката. Защото те реално излизат като килограми. Той човека казва, аз съм събрал 1000 тона шума. Да, ама ти няма откъде да събереш тази шума. Да, ме, ама аз съм събрал. Ето ви документ, ето ви кантара. Аз ти обясних врътката как е. Ето, тук също господин кмет трябва да пипа. Еми, доколкото разбрах... Ти пари трябва да ги дадем, няма как. Те са призната фактура, няма как. Факт, но пък ето, че и ви каза днес кмета, че пък и прокуратурата се взема със случая. Добре. Така, да видим. Дай Боже, аз съм за. Да видим как ще се случи. Така че, като се спрат тези течове, защо, някой ще пита, защо тези течове, тия малките, защото искам да има фонд здраве, да има средства. Най кмета да дига рамене и да вика, ми точно тази сферата на добрите пожелания. Добре, защото няма пари. Окей. Следващ момент. Искам да няма такси за детските градини. Или айде да не са такси, както председател обича да каже, че не са такси. Има не 100 пъти го каза. А това е храната. За мен това е вид такса. Или това е вид услуга, която си плащаш. Не е ли такса? Така. Да я няма. Ето откъде ще дойдат парите. Повече пари за спорт. Разбира се. Повече пари за спорт. Така. Ето откъде ще дойдат тия пари. Така че доктора трябва да бъде малко по-остър и по-безкомпромисен в такива източенки и явни кражби. Добре. Финал, почти на финала сме. Така. Какво смятате, че ще се случи след като вече е прият този бюджет? Този бюджет е прият. Това е възможният бюджет, според тях. За нас е невъзможният. Този възможен бюджет няма да донесе нищо добро на спорта. Този бюджет няма да донесе нищо добро на малките населени места или в случая селата. Казах защо да. Няма, защото няма пари за тях, дори не са заложени. Този бюджет си назначи четвърти заместник кмет. Да, кмета каза, че е немислимо да им, да голяма община без кмет, заместник кмет по финансите. Добре, ама този заместник кмет по финансите за целия мандат, аз днес казах, ще освои около 150-60 хиляди лева под формата на заплата. Той ще трябва да съвместява две длъжности, директор дирекция и заместник кмет. Значи сега, че доктор да бъде кмет и заместник кмет, това се опита да ми обясни. Как ще бъде заместник кмет и директор на дирекция? Защо му директор на дирекция, като има заместник кмет по финансите част? Или т.е. ако има директор на дирекция, защо му е заместник кмет? Те е едно и също. Да, заместник кмет има малко повече тежест, ако дой каже Калина, дай 2 лева за община види. Ето и на директора бих дал. Да, да, ама някак си не стои така тежко. Добре, окей. Защо трябва да има заместник кмет по европроектите? Защо не е директор на дирекция? Е, тук вече не знам как отговорим. Ага, отговорим. Такава ни е оговорката на нас за това. Смятате ли? Ще е прозрачно. Добре. Ще ми се някак си оптимистично да завършим. Остават ни няколко минути до финала. Оптимистично, че... че утре е събота. Утре е събота. Всяка вероятно ще видя кмета на пазара. Който всеки събота ходи на пазара и не му прави впечатление, че... Тоест, правим впечатление, пак е ни добри намерения. Там трябва да асфалтираме, трябва да направим това, трябва да направим, само добрите пожелания. А днес той каза и за басейна.
Са, или не зная, или пропусна, да, земята е общинска, но сградата не е на общината. Общината нищо не може да направи с нея. Още на времето предлагах аз много отдавна да се направи така наречения бартер. Общината, речна гара, общинска собственост, да я даде на въпросното министерство. То да ни даде този басейн. Аз като дете го помня още, когато са го строили. Там, за съжаление, много отдавна и мой приятел се отдави първия смъртни случай. Това беше 80-та година. И тогава вече, като общината придобие собствеността на сградата, може да кандидат с поразни проекти. В случая пак си говорим някакви хипотетични неща. Надявам се да доведе доктора някой инвеститор. Надявам се нашата група на БСП да остане сплотена. Надявам се скоро да има и промени в управлението на Общински съвет Видин. Това е, да, оптимистично за мен. Промени в какъв смисъл? Кадрови или? Еми, промени в управлението на Общинския съвет. Добре. Това мога да кажа аз. И гражданите да бъдат малко по-активни да присъстват на нашите сесии, защото понякога е забавно. Общо взето, рамката, в която е влязла общината с този бюджет, не ми хареса. Няма какво по-оптимистично да кажа, освен че другата седмица времето се затопля. Не, да. Според вашата прогноза, аз ги следа. После ще търсим отговорност на синоптичката. Благодаря ви за това участие. Представих ви Юли Петров наживо в студиото на предаването. Останете с програмата на Видинвест. С вас ще се видим следващия петък.